Ние влияе, мисля, че трябва ли да включим микрофона? Колеги, откриваме заседание на първа комисия. На предходната сесия взехме решение за изграждане на гробищния парк Урнова стена. В момента, след преглед на место от синода, се установява, че това, което искаме, не отговаря точно на каноните на църквата и е необходимо да бъде променено наименованието от благоустрояване на гробищен парк и изграждане на Урнова стена на благоустрояване на гробищен парк и изграждане на Параклис и Урнова стена и навис. Сумата е 61 800 лева и другата промяна, която ни се дава, е прехвърлянето на 150 лева в стойността на обект благоустрояване на тротуарно пространство и зелени площи пред сградата на община Две могили. Имате думата. Всех сигурно и на втора комисия изказах нещата. Така или иначе участваме двете комисии. Втора комисия във връзка с промяна на наименованието на обекта и бюджетната комисия във връзка с прехвърлянето на увеличаването стойността на определения обект, който ви коментирах за пред общината с 150 лева. Тъй, че двете комисии може да вземем отношение по нещата. Ако няма да гласуваме, подлагам на гласуване. Да, предлагам първа комисия да гласуваме. Който е за, моля да вдигне ръка. 1, 2, 3 сме. Ние без това сме в намален състав. Един въздържал се, добре. Няма какво на комисия, след като нямаме ни без значение. Така или иначе на сесията ще се гласува. Втора комисия, колежката да си подлага на гласуване. Нека и втора комисия тогава да гласуваме, тъй като тя, госпожа Евтимова, каза, че допълнението като наименованието на самото благоустрояване на гробищен парк трябва да се промени с изграждане на Параклис. Това е допълнението. Така че и втора комисия можем да гласуваме. Кой е за? Сме за. Добре. Ами аз виждам, че се приема вечна сесия. Няма какво друго да допълня. За докладване аз предлагам, ако искаш ти да я докладваш, добре, тъй като си в първа и във втора комисия. Да, добре. Да. От името на двете комисии, добре. Ами защото тя е и в първа и във втора. Няма смисъл да докладваме по една и съща докладна и първа и втора комисия. Двама различни. Да. Мисля, че да. Добре.